това видео не само ще оценим канала, едитинга и тъмнейлите на Creator, но ще направим цялостен анализ на развитието му. Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Още в началото не забравяйте да харесате това видео и да се абонирате за канала. Целта не е един абонат, така че се абонирайте, бъдете един от първите. Гледането на видеа в YouTube започва все повече да заема голяма част от свободното ми време. През последните 5 години YouTube започна да измества дори и телевизията, на която хората все по-често гледат основно спортни събития. Затова в нашия канал ще разкостваме популярни и не толкова популярни канали. Сега да видим кого ще задържат нашите колеги от YouTube Police. Suspect was last reported southbound on Highway 99. I'm gonna try to get in front of this guy and slow him down. Sierra 16, 1023 with the pursuit. FBI, open up! Както сте видели, нашият първи задържан е Мартин Пенев и днес ще се спуснем дълбоко в анализи на неговия канал. Преди да започнем анализа, искам да направя един дисклеймър. Аз не съм специалист и не целя по никакъв начин да обидя или да поруня авторитета на някой. Това видео ще изкажа собственото си мнение и гледната точка над нещата като един средностатистически YouTube потребител. Нали мечтата на всеки в интернет да си каже мнението. Към момента на записването на това видео, Мартин Пенев има малко над 98 000 абоната. 262 видеа е качил през предходните 7 години и е генерирал над 9 милиона и 600 хиляди гледания. Каналът му е създаден на 4 август 2014 година. В About инфото си той предоставя и Twitch профила си, където стримва сравнително редовно. Той споделя и Instagram профила си, плюс имейл за връзка. Аз му писах имейл, като му поисках снимка за тъмнейла за това видео, но Марто реши да не ми отговаря. Писах му и в Instagram, но в Instagram също няма отговор повече от 3 дни. Така че да се запитаме защо въобще се споделя тази информация в канала, след като няма обратна връзка. Поради липсата на всякакъв вид комуникация, Марто получава само 3 точки за About инфото си. И след като разгледахме About инфото на канала, нека сега разгледаме какви видеа прави Марто Пенев. Канала, меко казано, е миш-маш от контент, където темите са толкова разнообразни, че няма как да не го споменем. Нека обаче тук да кажем, че повечето YouTube канали в България започват с гейминг контент, както и самия Марто. Първият му клип е кратко обяснение защо е нямало клип, датира от преди 7 години, както казахме в предходния сегмент. А най-гледаният му клип с над 322 000 гледания е клип в Оме TV, наречен "Хващаме педофили в Оме TV". Такъв контент не е чужд на БГ потребителите и буди интерес в YouTube обществото. Можем да кажем, че съдържанието на канала му не е по-различно от съдържанието на средностатистически YouTube канал с 100 000 абоната. Топ класации, предизвикателства, ядене на различен вид храна и куп различни видеа, заимствани от западни креатори. В този контекст, скоро под един негов клип имаше спор относно заимстването на контент от Запада. Какво е моето мнение? Бягай, никой не те пита, изчезвай! Никой не те пита, бягай! Ако чакаме геният на БГ ютубърите да роди някаква гениална идея, ще имаме само 4 клипчета на седмица. Така че заимстването на видеа е добра практика и датира още от създаването на БГ ютуба. Ако трябва да оценим съдържанието му, оценката ни ще е 3,5 звезди. Защото винаги има място за подобрение, но и е възможно най-високата, при положение, че той получава огромно рамо от други YouTube креатори, които допълнително допринасят за колорита на неговото съдържание. Тук е момента да отбележим, че и в повечето видеа участва и приятелката му, което автоматично грабва вниманието. Нека бъдем честни, повечето хора като видят жена в клип и започват да се хвърлят като овца в пламъци. И достигнахме до любимата ми част – тъмнейли и тайтали. С представянето на бета тестинга на тъмнейлите, вече всеки клип за определено време може да е с до 3 тъмнейла, което ни предоставя възможност да видим как работят различните тъмнейли. До някъде.
тъй като статистиката не работи през click-through rate, колко човека са кликнали на определен тъмнейл, а колко продължително са гледали хората при определен тъмнейл, не работи като хората. В повечето случаи статистиката е около 33%. Относно тъмнейлите на Марто, мога спокойно да кажа, че последните му 6-7 клипа имат много добри тъмнейли. Най-малкото каквото е на тъмнейла, такова и в клипа. В предишните тъмнейли той имаше прекалено много хора, много детайли, което ако гледаме оголемено изглежда добре, но погледнато в мини изображение почти не можем да разберем кой е на снимката. Тайтълите или заглавията покриват всички изисквания, но на мен ми липсват силните думи, които използват силните ютубъри, като стана това, ето какво стана после и така нататък, с изключение на последните видеа, както казах преди това. Дойде време да рейтнем и тъмнейлите и тайтълите на Марто. Тъмнейлите последните 7 са доста добре, на тях им давам 4, предходните 250 и няколко би ги рейтнал като 3,5, даже може би 3. Тайтълите са изчистени, доста добри, виждам, че се ориентира и слага вече и лека кликбейт в тайтълите, така че тях ги рейтваме също около 3,5. Общата оценка на канала според мен е 3,5. И през следващите 6 месеца гарантирано ще стане 4. В остатъка от клипа ще видите как направих тъмнейла за този клип. Ако сте стигнали до тук, напишете и вашето мнение в коментари. И да ви напомня, че това видео няма да се промотира в Дискорди, Фейсбук страници и така нататък. И ще разчитам само на вас и на алгоритъма. Също така няма и да тагвам Марто, за да не излезе, че си правя ефтин пиар с неговото име. Ако вие искате той да види това видео, отидете под последното му видео и напишете YouTube Police. Напишете и кое да е следващия задържан, за да гледаме и неговият канал. Over and out.